Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Студио Х. Ако искате да участвате в разговора, знаете как да го направите, като използвате QR-кода или адреса, изписан на екрана. Отстраненият европрокурор Теодора Георгиева хвърли в общественото пространство поредната корупционна бомба, в която намеси името на лидера на ДПС, ново начало Делян Пеевски. Дали информацията, че Пеевски е притискал подизпълнители по разширяването на газохранилището в Чирен, ще бъде обект на проверка от разследващите у нас и в Европа? Или всичко ще затихне, както обичайно се случва? По темата ще разговарям с Росен Цветков, доктор по комуникации, университетски преподавател и бивш зам-областен управител на Габрово. Здравейте! Здравейте, госпожо Илиева, много ми е приятно. Сега, кажете ми, трябва ли да бъдат проверени твърденията на европрокурор, макар и отстранена все още европрокурор Теодора Георгиева, за това, което тя вчера ни съобщи, за натиска, който имал от страна на Пеевски, за страха, който изпитва от него и поводът да се оттегли от делото, свързано с Чирен? Смятам, че със сигурност трябва да бъдат проверени, защото там станахме свидетели на редица корупционни практики и с изграждането, и с фирмите, които съдействат там за изграждането, подизпълнители и други, които абсолютно, като знаем практиката у нас каква е, особено за големите инфраструктурни проекти, както и Чирен като такъв, знаем какво се случва и най-малкото, което трябва да се направи проверка и не само проверка, но и да се повдигне като обществен въпрос от тук нататък дали ще правим по същия начин обществени поръчки и дали няколко свързани лица и фирми ще продължават да изпълняват тези големи мегапроекти, които си стана практика в нас да се изпълняват от едни и същи фирми, за жалост. Преди малко излезе информация, че Продължаваме промяната ще сезират Европрокуратурата за изнесените данни. Обаче този път не върват в комплект с Демократична България. Това притеснително ли е? Да, говорихме си предварителния разговор, че е доста интересно това нещо, което се случва, защото може би по някакъв начин те се дистанцират от партньорите си. Е интересно какво ще стане от тук нататък. Дали се готви за някаква втора роля в управлението на държавата, дали ще имаме някакви рокади в коалицията или други неща, които могат да се случат. Много хубаво намеквате за втора роля, защото напоследък ГЕРБ започнаха странно да ухажват отново Демократична България. И дали това, че те не са свързани с сигнала до Европрокуратурата относно изнесените данни за Пеевски, няма връзка? Точно така. Това е много, много интересно и е интересно да видим как ще се развият нещата, защото в българската политика на последно време абсолютно нищо не ни очудва. Всякакви метаморфози са възможни, всякакви неща, които допреди не сме вярвали. Със всеки се е заричал. Имаше едни декларации, че санитарни кордони и най-различни неща, които се случваха. Хората се променят. Явно всичко тече. Идва на друг акъл хората много бързо. Ще изходи от думите ви за това, че странни неща се случват, интересни неща. Интересно ли ви изглежда днес за първи път конфликтът, който се разигра между Бойко Борисов и Делян Пеевски? Размениха си едни реплики. Борисов заявява, че от новото начало му се катерят по гърба. Другият да си гледа партията и да се освободи от комплексите си. Това само за пред публиката ли е? И смятам, че наистина, че е за пред публиката така, защото тези хора през годините работиха много добре заедно и много добре се стиковат нещата. А и отделно виждаме, че... Имат и общи интереси. Имат и общи интереси в много сфери. И виждаме, че доста добре минават и решенията на едните и на другите, с подкрепата на едните, с подкрепата на вторите. Така че симбиозата си я има. Въпросът е вече в детайлите, в изглаждане на някакви по-скоро дребни отношения, някакви дребни недоразбори, които имат между тях си. Айде да погледнем и един друг детайл. Начинът, по който Пеевски започна да атакува през последните дни Росен Желязков. И малко по-назад да върнем лентата, когато самият Бойко Борисов се разграничи от Росен Желязков, каза, че това не е че той трябва да си търси мнозинство и подкрепа.
Първо. След това пък се разграничи от Теменужка Петкова, като каза, че не е негов министър. А Пеевски и вчера атакува Росен Желязков, като каза какво прави там в Париж, да си идва и да си решава проблемите в държавата. А сега днес го попита как ще гарантира мира. Господин Борисов е всеизвестен с това, че може да хвърли всеки пред влака. И че така хората си ги използва по един или друг начин и там личностите нямат никакво значение, нали? И че всеки може да бъде заменен с всеки. И никой да не си мисли, че е за последно или че нали, така му е дадена властта нали, от народа. И това са изводите, които може да направим, че нали, иска да покаже кой е силния, кой се разпорежда с премиера на държавата, което трябва да е нали, най-високия пост в държавата, всъщност нали, просто показва, го слага на място, нали, така да му покаже кой го е сложил там един вид. И това, което казвате нали, за Пеевски, нали, виждаме, че той има така нездрав интерес към това място. Нали. Той не един път го е казвал. Нали, аз когато дойда премиер, така, какво ще се случи. Нормално е да има атаки към този пост. Много интересна е играта, която се разиграва между Бойко Борисов и Симеон Дянков, новият шеф на Фискалният съвет, беше избран по предложение, разбира се, на ГЕРБ. И това, което двамата казват по отношение на новото начало и Делян Пеевски. Първият, както виждаме днес, играе някаква роля на противопоставяне с Пеевски, имам предвид Бойко Борисов, а Симеон Дянков в интервю днес заявява, че е крайно време новото начало да влезе в подкрепящият екип официално на властта. Явен партньор. Като явен партньор, да. Те, може би е крайно време наистина, защото маските паднаха в един момент. То се и вижда, че маските работят заедно. Нали? Не знам, може би малките деца или някой не знае нали, в държавата, че там синергията и симбиозата е много, много здрава и много силна. Не знам на кой трябва да го кажат. Нали? Може би да излязат и да го признаят вече публично. Нали? Крайно време е, може би. И да видим вече какво ще покажат избирателите след това. Нали, и какво ни се разиграва? Сценка между Тоягата и Моркова ли, които си подават Бойко Борисов и Симеон Дянков по отношение на Делян Пеевски? Да, нещо такова, което е типично за нашата политика, за жалост, което до нищо добро не довежда за политическата ни обстановка. По никакъв начин не подобрява живота на хората. И разговора за живота на хората е изведен от уравнението. Нали? Това е много важно да разберат нашите зрители. Те се карат, но се карат за преразпределение на обществени поръчки, за преразпределение на лостовете във властта в държавата. Няма там добруването на народа и това обикновеният човек или средният човек да живее по-добре, го няма. Никой не го коментира. Това са такива димки, които се хвърлят в прах в очите на хората с тези магазини, с разни други работи, че ще можеш, видиш ли, да си купиш някакви кремвирши или нещо по-евтино. Нали? Това са ефтини популистки ходове, които правят тези. А защо мислите, че магазините са с 10% максимум наценка са в пощите са димка? Защото, не ви се вярва ли? Защото казал съм го и преди, че така държавата си купува гласове. Как ги купува? Тя ги купува през комисиите. Като повишихме нали, от 40 лева, от 50 лева ги дигнахме на 300 лева. И се нарича държавно купуване на гласове, защото си осигуряваш фиксиран брой гласове. Сега може да го наречем държавно така пазаруване през магазините, чрез дотациите, нали, които се извършат, че си напазаруваш нали, някакъв слой от населението, за жалост. Нали, пак с държавните пари, защото тези магазини ще натрупат съответно някакви загуби, които ще бъдат така погасени от централния, от държавния бюджет. Ако обаче Симеон Дянков се окаже прав и се вслушат в съвета му да приемат управляващите да приемат в своите редици новото начало, това няма ли да дискредитира двете политически формации, които подписаха санитарния кордон? Това са БСП, Обединена левица и Има такъв народ. Със сигурност ще ги дискредитира, защото те ще се почувстват така излъгани, защото нали, са поели ангажимент при тези условия. Нали.
и при условие, че влиза, нали, партия, която е недопустима според техните разбирания, нали, би трябвало да последва, нали, излизане от управлението им. Това е най-така логичната постъпка, която трябва да направят. Сега, вие като казвате, че политиците не защитават интересите на хората, ние говорим за определени, за народните представители. Точно. Те обаче, каква гаранция имаме, че хората, които представляват, районът, който представляват, са запознати до степен, до която наистина да се впуснат и с гърди да пазят интересите на хората? Това е изключително важна тема за това как избираме нашите народни представители, защото всеки от нас отива до урната, хвърля своята бюлетина за листи от наредени хора в съответните области. Но никой не си дава сметка, че 50-60-70% от тези хора, и не само, нали, пълнежа от хора, а водачите на листите, които ще влязат и ще бъдат реално народни представители от съответните области, не са от съответната област. Какво имам предвид? Човек от София го пращаме във Варна. Или човек от София го пращаме в Силистра, без никога да е стъпал в Силистра, без да познава географията на района, без да знае колко общини са там, без да знае какъв е профила на населението, без да знае водните ресурси откъде идват, без да знае в какво състояние е водоснабдителната система и детайли, които той няма нищо общо с този съответен район, в който съответната партия го спуска. Слагат картата на масата и посочват: Пенчо, ходил ли си във Варна? Да, бях един път на море. Ти ще си водач от Варна, нали? Става този човек от Варна депутат, който живее в София, но той трябва да репрезентира народът на Варна. Той няма никаква връзка. Той няма имоти там, не е отраснал в тази среда, не познава, както казах, географията, не познава. Всеки район си има съответни особености. Да, дали ще са в мините в Стара Загора, или ще са някакви проблеми с водите и с други, нали? Ти си откъснат от този район. И най-малкото хората не те познават, не те знаят, ти не си отраснал в този край. После като спреш да бъдеш народен представител и няма кой да те набие, както се казва. Кой да те набие? Не ти знаят адреса къде живееш. Родителите ти, семейството ти. Нали, ако ти си направил нещо лошо за съответната област или не си защитил интересите на съответната област, хората малко или много ще ти потърсят отговорност. На теб ще ти е така от кумула срама, ще ти е неудобно да се върнеш в този край. Както знаем, няма вечни депутати. Съответният човек от Силистра, от Търново, той ще се върне в Търново и ще му е неудобно пред хората. Така, поне вярвам, нали. И за това смятам, че има въпиюща нужда законът да се промени в насока народните представители да имат уседналост. По примера, както имат общински съветници, както има за кметове уседналост. Не може аз като жител на Севлиево да отида да ме изберат за кмет във Варна, защото това е, което става в момента. Човек от София, множество от хора ги слагаме в различните райони. Основно от София и получаваме огромен лост за влияние на София над останалата част от страната. И останалата част от страната се чувства непредставена. Тоест нямаме местни народни представители и ако имаме примерно от 8 депутата или 7 в някоя област, те ще са 2-3, които ще са местни, нали? И ще са в примерно по-малки формации или нещо. Не са достатъчни да лобират за тази област, за пари, за инфраструктурни проекти, за води и за така нататък. Виждаме го какво става. Цялата държава издъхва, не може да се сгушиме и всички да живеем един върху друг в един град. Не може. Това го е показала историята, че градовете държави имат много кратък срок на полуразпад. А ние отиваме точно в тая насока. Обезлюдяваме провинцията. Сутринта слушах по радиото, че не достигат 9-10 хиляди места. Ние имаме не 10 хиляди места в провинцията. Имаме 1 милион празни детски градини, 1 милион празни места в детските градини. А виждате в София какво? Виждаме в София, се настъпваме. И това не го казвам срещу софиянци. Това е проблем за софиянци, че тук се стичат хора. Че не може да стигнеш на време на работа. По много причини се стичат в София. Защото икономиката ни е структурирана така. И отделно, когато управляващите ни хора са от София, много ясно, че те ще защитават интересите, където са им разположени имотите, където са им
парите, където са си инвестирали в земи и в каквото искат да си ги инвестирали тези народни представители, но те ще си защитават имането. Няма да защитават интересите на Силистра, на Търново, на Варна и на която е друга област. Нали? Ами това пък поставя един друг въпрос за така наречената децентрализация, за която слушаме от много години и за която само слушаме. Тя с тези закони е абсолютно невъзможна. Законите са направени централизиращо. Да работят единствено и само да става обратното на децентрализация, ама централизация. Това е с цел, за да може управляващите да контролират и процесите, които абсолютно. Абсолютно е с цел да подчиняват кметове, областни управители и всички да са, по веригата там. Да нямат, всички общини имат бюджет едва 50-60% и всички кметове са в трябва да дойдат на килимчето в Министерство на финансите, за да им бъде отпусната дотацията, която е държавна. Защото са им отнети всички инструменти, с които те могат да си набавят приходи в съответната община. И са поставени в зависимост. Всички едни общини, дори богати общини, които на пръв поглед би трябвало да могат да се самоиздържат, те не могат. Това е предпоставка за така наречения феодализъм, който наблюдаваме от... Абсолютно. Така е много по-лесно на управляващи, защото има един местен феодал в съответната община или няколко в по-големите общини, който е свързан, който казват, дават му квота 1000 гласа или 5000 гласа за по-голяма община. Това ти е квотата, изпълняваш си, а ти си кмета. И по този начин не може да се работи. Не може да развиваме общините и винаги ще сме, няма да се случи тази децентрализация и общините, малките и средни общини ще са ощетени и това движение на хора ще е еднопосочно. Само към столичния център и 2-3 по-големи града. И няма да имаме, за жалост, нашата хубава територия няма да може пълноценно да я използваме. Имаме достатъчно ресурси, достатъчно прекрасна природа. Няма държава, която 52-3% от площа и да е обработваема. 52 милиона декара обработваема земя. И ние стоиме и се бутаме в 7-800 квадратни километра един върху друг. И пак повтарям, това е най-вече вредно за местния човек, който си живее в София, защото му създава абсолютен дискомфорт. Ние, ако не направим някаква децентрализация, и то трябва да почне от министерско ниво. Имаше преди години, знаете, се опитаха да разместят така министерства. Това е първата крачка. В големите държави, които ние имаме за еталони, в Америка и в други, имаме такава децентрализация на централните структури на власт. В различните щати са различни. Например, мога да дам с щата на Нью-Йорк, който е много голям, един от най-големите щати. Столицата на щата Нью-Йорк не е Нью-Йорк. Казва се Албани. Едно малко градче, което е примерно 40-50 хилядно и е навътре в щата. Точно по тази причина, защото когато имаш голям град, около него 100 км няма нищо. И тук може да го видим с София. Караме 100 км, няма голям град, няма нищо. Защото големия град е като черна дупка. Той засмуква всичко. Защото или си в големия град, или... Ама ние както тръгваме да намаляваме, май София ще ни засмуче всички ще няма е достатъчно. И няма да има оттам насетне абсолютно нищо, защото демографската криза си стои. Въпросът с демографската криза като че ли се повдига само единствено по време на избори или когато се съберат да си правят кабинет. Точно тогава се повдига и нямаме никакви директни политики за демографския срив, който имаме. Вие виждате ли през новия бюджет да се реализират такива демографски Не виждам такива неща политики. И то не е само да се говори, а трябва да се променят условията на играта, условията за правене на бизнес, да се променят различните глави коефициенти в данъци и в различни неща. Аз го виждам като повишаване на данъци в области, които са развити до някаква степен и намаляне на данъци в други и различни други стимули, които да направим на предприятия и фирми, които да идат в тези по-неразвити региони, където да дадем бъдеще за младите. И отделно това, което дадох пример с министерствата, преместване на различни агенции, ако щем и други неща. В София има неща, които отговарят за морето. Сега, като поставихте въпроса за плодородната земя, кажете ми, продължават ли изграждането на енергийни възобновяеми източници? За жалост, мисля, че има сигурно няколко хиляди мегавата проекти, които стоят и чакат само разрешение да почнат да се строят. И те не са в градове, не са върху някакви сгради, а са върху плодородна земя.
И лошото е, че заради корупционната среда ние застроихме втора и трета категория и площи, които могат да се ползват за земеделие. Направихме панели, стотици квадратни километра заети от панели. Я ми кажете, какво се чува за Стара Загора и за енергетиците ни там? Не знам какво се чува. Лошото е, че в един момент битката беше започната, но дали ще свърши в интерес на тези хора? Със сигурност няма да свърши добре за тях, защото няма някакъв голям план. Беше им предложено, че ще работят в тези, един вид ще се преквалифицират и ще станат някакви соларни техници, но трябва да знаем, че на 1 мегаватт такава централа работят под един човек се пада. Под един човек. И то работата там е ниско квалифицирана, която да бършеш панелите и да косиш тревата. В това се осъществява голямата работа. Горе-долу, чистач и пазач. Точно. Добре, какво ще правят тези хора? Нищо хубаво не са им намислили управляващи. Не знам какво ще правят. За жалост нямаме... Ние ще останем без ток до няколко години, ако спазваме тази политика на все озеленяване, а тежка икономика и тежка индустрия. Не може да имаш индустрия с такъв несигурен ток, който зависи от вятъра и от слънцето. Говорили сме си в предния епизод за Дункасфлат в Германия, когато нито слънце пече, нито вятър има. И Германия, като го погледнем там в това, е доста черна, защото пуска тецове и такива неща, И сега в момента те отиват вече на този къл да демонтират соларни панели и да махат перки, за жалост. Можеше много по-умно и много по-добре наистина еко да бъде направено, когато тези соларни панели и тези инсталации са в градовете на равните покриви, на панелните блокове, примерно. Не да са някъде в Пазарджик или някъде тези панели поставени и ти да нямаш голям консуматор до тях и да трябва да трансформираш тази енергия през няколко повишаващи трансформатора и после понижаващи и да губиш 5% на всяко преобразуване на енергията и да я губиш примерно десетки проценти да губиш от това. Най-добре беше енергията да се произвежда там, където се консумира. И мястото е в градовете, където можеше да бъде добавена в енергийния микс, но това нямаше да доведе до тези свръхпечалби, които имат тези олигарси, близки до политическия кръг. Защото само те могат да присъединят такива огромни мощности по 300-400 мегавата, такива соларни паркове, които успяват някакси да присъединят на високите напрежения. Защото там без огромен лобизъм няма как да бъдат присъединени тези огромни мощности. Сега, кажете ми на финала на разговора ни, очаквате ли дълъг живот за този кабинет? Много интересно се изказа днес Бойко Борисов, че чака да влезем в еврозоната, пък ще видим после той и политическата му партия как ще реагират. Тоест, някак си даде заявка, че няма да се случат нещата по-нататък. Иска ми се да кажа, че ще се разпадне кабинета, за да не влезем в еврозоната, защото за мен еврозоната... Вие сте скептик. Да, абсолютно скептик съм към еврозоната, особено като гледам каква така дългова спирала се поражда в Европа и с този политически елит, влизайки в Европа, за мен на 99% ни е гарантиран гръцкия сценарий, защото в момента ние за тези дългове, които теглим, ние ги пускаме тези емисии от дългове и някакви инвеститори гледат така параметрите на държавата и според това купуват дълг. А когато имаш ЕЦБ отзад Европейската централна банка, там дълговите ти минават много по-лесно. И представете си тогава как ще има едни проекти за никъде, пътища за никъде или най-различни такива освояването на тези милиарди. И за мен гръцки сценарий ни е гарантиран. Между другото, Ивайло Мирчев, го гледах по една от телевизиите сега тази вечер, заяви, че приемането ни за еврото, перефразирам, разбира се, ще е гарант за евроориентацията ни и че това няма как да промени хода на нашия исторически път. Супер, трябва да слушаме Ивайло Мирчев и той ни е път е показателя за всичко, Нека да. Той вярва в тези неща. Той е един от кандидатите да оглави България, знаете. Нека да оглави, със сигурност партията ще се получи с него и няма, когато той е начало, Русия няма да има как да ни вземе и да ни завземе, Това за мен са някакви такива разговори, които, че видите ли, ако приемем еврото, ние няма как да приемем рублата, е по-добре, този сценарий за нас. Хайде да не е рублата, знаем ги,
ще сме посоката към изток. Не мисля, че това. Има много по-сериозни проблеми държави, които като Чехия и като други се развиват пъти по-добре от нас със собствената си валута. Нали? Не ни е това проблема, за жалост. Благодаря ви за това участие. Това беше Росен Цветков с анализ по вътрешно-политически теми. Реклама и продължаваме нататък.